да започнем с преговор. Как изчисляваме трите числа, които играят важна роля в живота ни? Правя този преговор отново като напомняне. Добър повод да изчислите числата на свои близки, роднини или приятели, на партньора си, евентуално да видите кода на изпитанията или пък шансовете, възможностите в числото. Припомням трите числа, които играят в целия ни живот: душа, съдба и третото число, метод или път го наричаме, условно с тези названия, като цяло територията на Джиотиш е всичко това, или астрофилософия, астропсихология на древността. Джиотиш е термин, който е свързан естествено с санскрит и ведическа традиция. Значи, ако вземем дата 12.8.1983 година, просто я написах по случайност 12.8. Значи, който е роден на 12.8, първото число, дени от месеца, това е числото на душата. Довеждате го до едноцифрено число. Това е най-важното, да имате едноцифреното число. Двуцифрените числа ви дават нюансирането. Тройка. 12.8. Значи по душа този човек е тройка. Ако беше 12 септември, пак щеше да е тройка. Ако беше 12 декември, пак щеше да е тройка. Окей? Важно е, че числото на душата в случая е 3. Това е. След това, числото на съдбата. Числото на съдбата го получавате, като съберете всички други числа. Надявам се да е полезно и за новите. Значи, събирате всичко, искам да кажа. Не изчислявате всички други числа. Събирате всички числа, пак до едноцифрено. Запомнете, до едноцифрено. Има различни, естествено, нюанси, има различни посоки, школи и така. Най-важното в случая е да го докарате до едноцифрено число и да работите с едноцифреното число. Всичко друго после са детайли. Те са по-скоро за средно напреднани и евентуално много напреднани. Значи, имаме 3 от 12, след това имате 8 за месеца и след това имате 1983. Сега ще ги събра, не съм ги събирал до момента. Надявам се да не направя някоя много тъпа грешка. Би трябвало годината да е тройка. Сега ще я сметна още няколко пъти. Не, че не го направих. Окей. Тройка е годината. Месеца виждаме, че не е променен. 8, значи 3 плюс 8 плюс 3. Би трябвало да е 14 и понеже казахме да го доведем до едноцифрено число, този човек трябва да е петица по съдба. Айде пак да го проверя. 1 и 2, 3 плюс 8, 11 плюс 1, 12 плюс 9, 21 плюс 8, 29 плюс 3, 32. Петица. Значи би трябвало, засичам го по някакво начина, би трябвало да съвпада. Окей, значи имаме човек, който е по душа. Тройка, по съдба, петица. И евентуално остава въпроса, кой му е пътя. Значи, ще изчакаме малко за пътя. Пътя е свързан с това, кой ден от седмицата е било на тази дата. Най-добре да използвате Google. Пишете кой ден в Google е 12 август 83-та година и Google ще ви извади резултата. Той изпълнява такъв тип функции. И така няма нужда, някой от вас търсиха вечен календар, вече в Google е вграден вечния календар. Супер! Значи, още веднъж, важно е единичното число, едноцифреното число. Комбинациите са N на брой и числото на душата е най-вече свързано с това като какъв идваш и съответно към какво си предразположен. Тоест, слабостите ти, например, също са вид предразположение. Силите ти също са предразположение. Ако си тройка, значи единият вариант е да търсиш винаги простор. Тройката може да е търсене на знание. Но тройката може и да остава прекалено абстрактно всичко. Примерно,
или някой, който непрекъснато търси експанзия. Има и добри и лоши страни. Пак казвам, има различни измерения на поведението на човека, има значение, разбира се, кастата, има значение родителите, има значение възпитанието, епохата. В момента, без да влизам в прекалено много детайли, това са условни понятия, с които работим, те имат различна важност в живота на различните хора. Наша задача е да опознаем тези принципи и да ги имаме предвид. Те са някакъв вид, на английски се наричат guiding lines или ръководни линии. Това са, разбира се, нишки, които ни водят. И те могат да ни дават различен вид информация в различни части от живота ни. Нали, както ако вземем за предвид, ако вземем за пример музиката, малко ми е блендиран мозъка в момента и се чудя как да не закрещя нервно, защото ме ядосва дезориентацията. Имам си, как се казва, провокации в момента по някакво линии. Значи, ако вземем музиката, дори един елементарен акорд, до, ми, сол, за начинаещия до, ми и сол значат едно, за напредналия абсолютно различно нещо. Когато работиш с мажорна трета степен в началото, това почти нищо не значи, но когато напреднеш, особено ако станеш композитор или аранжор, тази мажорна трета вече ти дава съвсем други възможности. Естествено, тя ти дава и ограничения. Начинаещия не знае какво да го прави. Напредналия определено знае и съответно разбира и функционалността, и инструменталността на всичко. Малко или много. Естествено, онзи, който е много напреднал, там вече измеренията са други. Може да го свързва, например, с настроения, с послание, философия, ако щете, там историите са сложни. И естествено е съвсем друго ниво на мислене. Да кажем, когато сме начинаещи, по-скоро мислим едноизмерно, после добавяме измерения. Тези измерения идват по различна причина, но са естествени. Можете да очаквате колкото повече напредвате, толкова повече измерения, ако щете детайли да се явяват в цялото нещо. И 12 е свързано точно с това, тези пространства. 3 е свързано с етера. Свързано е с пространствата, които естествено обитаваме и спомням си за невежеството, което е затвора на Бога. Спомнихме си. Всъщност това е втория път, даже третия, в който споменаваме тази строфа от Руми, Мевляна. Мисля си точно така, необразованият човек живее в много тясно пространство. Образования на много широко място. Много пъти по-широко, дори от самия себе си. Един и същи човек си, но когато се образоваш, ти самия просто обемозапълваш, както се казваше в една поредица от книги. Ти си обемозапълваш за нещо съвсем различно. И хайде, още веднъж. Човека, който е роден на 12.8.83 година, всъщност има число 3 по душа и е предразположен към характеристиките на тройката. Естествено, трябва да изследвате добри или лоши проявления на тройката. Например, тройката може да е човек, който има вяра или естествено усещане за Бог и Божествено. Ако щете да живее в свещено пространство, дори да няма религия, да усеща, че е свещено. Света му или живота му, поведението му, отношението му с другите. Ако имаш добра тройка, може да се чувстваш така. Обратно, ако имаш лоша тройка или имаш лоши отношения с тройката, имаш лоша карма по тройка, няма да имаш вяра. Няма да виждаш божественото, ще виждаш профанното. Вместо да виждаш въздигнати неща и благородни неща, ще видиш обратно паднали, обикновени, прокълнати, долни, ако щете. Но не като възмущение, просто всичко ти се струва лесно и ясно на мястото си, но просто така, обясняваш го по елементарен начин и да, би могло да бъде, разбира се, вулгарен, циничен и със сигурност атеистичен. Така че тройката може да даде Бога, но може да даде и обратното. Чакайте да видим сега кой ден е бил. Пред вас правя всичко. Нали, нова перспектива, нови подходи. Да видим кой ден. Може би вие сте го проверили вече, но аз не съм. Кой ден от седмицата е бил 12 август 83-та?
Май е било петък. Да. Friday, 12 август 83-та година е било петък. Така, значи този човек получава още едно число и това е числото на пътя му. Значи този човек става с числа 3, 5 и 6. Когато вземете нечия дата на раждане, изчислявате душата. Душата е мястото най-общо, поне по тази традиция, в която аз се обучавах, мястото, от което идва. И предразположението. Естествено, пак казвам, има подробности. Съдбата, второто число, т.е. сбора от всички други. Къде отива човек? Откъде идвам? Първото число. На къде отивам или трябва да отида е второто число. Има разлика на къде съм се запътил и на къде трябва да отида. Нали? Смисъл. Това е свързано с темите за дарма. Т.е. ще си изпълня ли дармата или няма да си изпълня. Също има значение. Значи петицата е свързана с общуването. Човек, който има петица, може да бъде много добър в общуването, ако има добра карма по петица, например. Нали? Той може да разбира другите, него могат да го разбират, може да е симпатичен или на всички да им се струва малко или много симпатичен, а може и обратното. Ако има лоша карма по петица, естествено, това са най-груби случаи. Нали? Използваме приближение и преувеличение, хиперболи, за да направим по-ярки примерите и разбираеми. И ясно е, че има много подробности и много вариации, но ако има лоша карма по петица, възможно е този човек да не разбира какво говорят другите и също така да не го разбират. Значи те пак са двупосочни нещата, отново има нюанси. Петицата може да означава някой, който обменя лесно, ако е с добра петица, може да означава някой, който хич не му се получава да участва в обмен. Нали? Имаш петица, говориш добре. Имаш петица, мълчиш. Нали? Може да мълчиш като пукел, а може и просто да, като темерут. Не знам, някакъв... То може би също. Човек, който зеква, пелтечи или пък който не иска да казва нищо. Естествено, това са различни измерения, но и също, но може да бъде човек, който реката му е отпушена, а може и реката да е напълно запушена. Тройка, петица. Шестицата е свързана с красотата. И сега, ако този човек има добри отношения с красотата, ако има добра карма с красотата, възможно е да кихна, този човек ще търси, да кажем, красотата и ще я открива. Ако има лоши отношения по шестица или има лоша карма по шестица, този човек точно с тази шестица може да участва в грозни неща, да търси грозни неща и съответно да ги открива. В единия случай опроводяваш красотата, в другия случай грозотата. Виждали сте го дори при моделиерите, нали? Виждали сте го при художниците. Може да е по един и същи принцип. Шестицата. Шестицата е свързана също с парите и с материята. Шестицата може да ти даде много добра материална база, а и обратното. Може да ти даде аскеза или може да ти даде доста аскетични или скромни начала, може да ти даде бедност. Отново става въпрос за карма. Кармата е свързана най-вече с мисленето и с ума. И това е още един повод да ви кажа, мислете, защото на някакво ниво оттам започва всичко. Тоест, шанса да подобрим живота си идва от мисленето. Ако обновим мисленето си, всичко друго ще бъде наред. И в този смисъл, кармата в ума е най-важната карма. По нея най-вероятно се работи най-трудно, тя е най-слабо откриваема, най-малко хора се вземат с това, най-трудно там се намира златото и късмета или както искате го наречете, но практически това е нещо, което предстои на всички нас. Рано или късно ще излезем от повърхността или от повърхностното живеене и ще ни се наложи да се позадълбаем. Та, в ума се извършва позадълбаването и аз запретавам ние да го направим. Ако подобрите мисленето си, не просто ще подобрите миналото си, нали? Или ще го разберете, ще подобрите бъдещето си. Няма да влизам повече в тази посока за миналото и бъдещето, но е свързано с едни разговори, които имахме вчера с част от вас. Още веднъж, примера, който взехме, човек роден на 12 август 1983, има тройка като число на душата,
Петицата пък е числото на съдбата и шестицата е числото на пътя му или метода му. Ако вземем днешната дата, 12.04, пак. 12 означава, пак е тройка, да не? 2021 година, събираме всички числа и би трябвало да излезе, хайде да го сметна, нищо, че съм го смятал много пъти, 1, 2, 3, 7, 9, 11, 12, ха! Чудесно. Пак се получава 12, 12, 12 и имаме пак тройка. Тоест, числото на човек роден на днешния ден е тройка, т.е. човек е тройка по душа и тройка по съдба. Оттам е дошъл, но и натам трябва да отиде. При равни други условия приемам за ценност, че еволюцията е наша цел. И съответно да стана по-добър. Каквото и да правя да стана по-добър. Нали? Това е една от задачите на живота ми. По-добър баща, по-добър син, по-добър оратор, по-добър майстор. Ако правя нещо с ръцете си, да го правя по-добре. Ако правя нещо с ума си, да го правя по-добре. Да стана по-добър интелектуалец, примерно. Или ако съм вярващ, по-добър вярващ. Ако съм душа, по-добра душа. И така нататък. Това е духовната перспектива. Гледаме отдалече, гледаме на широко и разбира се отново с идеята за вечност. Тройката винаги е свързана с вечността. Ако си изкаран с тройката, най-вероятно няма да разбираш вечността. Но пък може да разбираш, как да кажа, пълната турба с продукти. Или пълният търбух. Има версии. Окей. Тройка и тройка са първите числа. Кой е пътя на този човек? Щом е понеделник, значи пътя му е двойка. И така този човек ще бъде 3, 3 и 2. 2 е свързано с луната и съответно с женския път. Има най-различни, естествено, интерпретации. Пак малко или много ще се придържаме към базата. Знаете, че има две числа, които вървят с своите сенки. Единицата върви с сянката си четворка, а двойката върви с сянката си седмица. Това е така, че още едно число евентуално ще се добави. В двойката на този човек ще се появи и седмица. Или поне аз така го изчислявам. И съответно се придържам естествено към някакъв канон, но да не забравяме, че съм все пак на някакво ниво, което не съм напълно начинаещ. И естествено влагам и собствения си опит, интерпретация и философия, многоизмерна философия, която малко или много съм изучавал през годините и съм развил сам в ролята си на преподавател. И така, обновление. Обновете мисленето си, обновете гледището си към някаква тема. Обновете се, като преразгледате отново всичко, с което разполагате. Буквално можете да погледнете с нови очи. Да започнете от начало. Откъде се почва това от начало? Къде почва почването от начало? И добре, ами всъщност пак в ума почва, нали? Днес няколко пъти ми се, не знам как да го нарека, случи ми се да изпитам страшно раздразнение. Ама страшно раздразнение. Естествено, отвън нищо, нали, много надълбоко обаче усещам огромно раздразнение, свързано с неразрешими теми или казуси. Буквално. Нерешими проблеми, нерешими конфликти. Ако щете, малко тип проблеми на митичните герои от Древна Гърция и тип Илиада и Одисея. Трагическа вина, някакъв вид нерешим конфликт, който не е писано ти да разрешиш. Конфликта отново ми дава възможност да наблюдавам две неща. Едното е реакцията си и оттам нататък, нека да кажем, спасително действие и пагубно действие. Ако вземем двата екстремума, кое е спасителното действие? Окей, дам някой отговор аз, вие за вас. Кое е пагубното действие? Пак имам някой отговора. И така, аз го използвах по този начин. И кое е решението? Може би няма да мога да направя най-доброто, но със сигурност ще успея да не направя най-лошото. И съответно, някъде там предполагам, че е оптимума, т.е. на принципа на средния път. Middle path или middle way. Някъде там, добре, кое е наистина подходящо към момента или кое е адекватно? Може би на мен може да ми се иска да съм много по-адекватен, но днес съм толкова адекватен. Кое е действието, което предприемам? Това е действието. Сработва ли? Сработва.
Между другото, това също е въпрос на умереност и пак е, как да кажа, апдейт, обновяване на идеята за умереност. Да разбереш къде се намираш към днешния ден, защото представата ти за вчера или представата за теб до преди час, тя е актуална за вчерашния ден и за предния час, но не за настоящия момент. И ти трябва да се тестваш. Нали? Едно е принципните ти възражения или принципните ти устои, друго е какво ще се прояви в настоящия момент. Защото припомням ви за онази история за Петър. Петър, Симон Петър, мисля, че. Но онзи скъп ученик на Исус Христос и родоначалник на християнската църква, който много ревностно общувал с Христа, обаче в един момент получил пророчеството. Сами Исус Христос, нали, неговия учител му пророкува, че той ще го предаде или ще се откаже от него. Нали, има различни преводи, но най-общо ще отхвърли връзката си с него и ще откаже, че е свързан с него три пъти, още преди да е пропял петела. И така и се случва. Всъщност, Петър може да си мисли най-различни неща за собствената си преданост, но когато идва мига, буквално часове след това предвиждане или предвещание. Всъщност, да. Оказва се, че неговото желание, неговата вяра и реалността са малко по-различни. И така, да видим кои са числата за тази седмица. Молбата ми е да мислите за собствените си числа и естествено да използвате числата на седмицата. Тази седмица имаме много любопитни комбинации. Ако не съм объркал сметките, имаме два дена, в които имаме три еднакви числа. Срядата е единия ден, в който имаме три петици, а съботата три осмици. Все едно, 5 на макс, 8 на макс, което е удивително. Аз трябва да се изкарам от нокаута в този период и съответно, наистина, как да кажа, да намерим нов ресурс. Нов ресурс. Обаче, мислейки си за спортистите и за шампионите и за войните, най-малкото сме в месеца на деветката, нали? А и в числото на Овена и днес има, доколкото разбрах, доста светила в, или там, планети в Овен. Всеки път, когато паднеш наново или те съборят наново, нали, могат да те съборят буквално, тип нокдаун или нокаут, а може да те събори някаква мисъл или новина или осъзнаване, нали? Може да си разбрал нещо от вечността, може да си прозрял собствената си слабост или смъртност, или безсилие. Дори да си най-мощния на света, дори да си най-големия воин, дори да си най-великият човек на света, нали, пак един ден идва момента, в който ти можеш да прозреш тоталната си слабост или слабосилие. И все пак, когато човек се почувства долу по някаква причина, в това падане или в това усещане, че си на дъното, идва и големия повод да се изправиш. Нали? В известен смисъл, ако бих перифразирал един мой прекрасен учител, той не говори за това, но в семето на падането е семето и наставането. Вероятно и обратното е вярно, но в момента ни е важно това, че когато си паднал, наистина в падането можеш да откриеш и въздигането. И така, мислете по вашите числа. 2 тройки, двойка и седмица. Това е понеделник днес. 2 четворки и деветка е утре. Внимавайте. 13. Е вторник. 13 и вторник. Не знам дали не е по-зле от 13 и петък. Но това ще си го изчислите сами. Естествено, пазете се. Вторници като този. Изобщо, пазете се на всякакви числа, свързани с четворката. Срядата, трите петици. Колко ще бъде интересно. Какво ли ново ще открием срядата? Четвъртъка. 2 шестици, 1 тройка. Петъка, 2 седмици, 1 шестица. Съботата, yes. 2 осмици, 1 осмица или 3 осмици. И така, на макс ще мислим, или вместо на квадрат, както са сега числото на квадрат, ще мислим на куб. Неделята имаме 2 деветки, 1 единица и 1 четворка. Мислих си за тези числа. Нали, ако започнем от понеделника, само числата на душата. Имате тройка днес, утре четворка, сряда петица. Как да ги преведем? Ами, ново знание. Нали, това е изкачване от долната тройка към горната, от долната четворка към горната четворка, пък може да бъде нов пробив. Или ново изобретение, ново откритие. Петицата какво да е? Нов диалог.
нов диалог. Само предложение. Вие си го разтълкувайте за вас. Помислете кое е адекватно и актуално за вас. Ако щете, сканирайте коя е подходящата дума. Нов превод. Нов превод. Нова интерпретация също за петицата. След това, четвъртъка, имаме две шестици. Окей, шестицата. Седмицата е петъка. Осмицата, съботата. Как да ги интерпретираме? Нова дисциплина. Нов график. Това е седмицата. Ново богатство. Ново богатство, ново изобилие, шестицата. Може да бъде, разбира се, нова монетизация. Някой, който е тръгнал да прави повече пари, може да използва шестицата за това. Ако щете нови цени, ново вдигане на цените, защо не? Или увеличаване на маржа, или пък подобряване на качеството. Вече това вие ще си го решите. Шестицата може да е свързана с цената на продукта, може да е свързана с процента печалба. Има измерение на всичко това. Разбира се, може да е красота, може да е нова красота. Може да е нова любов. Особено духовна любов. Да? Предвид на това, че и в четвъртък. Виждате, нещата се украсяват взаимно. Те си говорят това взаимосвързано живеене, съществуване всички нас, нали? И на житейските принципи. То се разкрива отново и отново. Така че за мен специално богатството е огромно. Многообразието, шансовете също са неограничени. Аз лично ви харесвам така. Разбира се, че мога да ги сведа до една-две думи, да кажа прави това, прави това, прави това, но една част от мен не го харесва като подход. Въпреки, че имам такива преподаватели, които така се държат, но за мен това е дори манипулация. Аз го усещам проявя като манипулация. Ново богатство, нова мяра. Мярата е осмицата. Нова мяра. Деветката, особено на неделята, нова стража. Нова стража, нов стълб може да бъде. И така. От вас зависи как ще използвате числата. Пак предлагам ви тази седмица да сте на нова вълна, обновление. Погледнете на ново живота си, погледнете на ново перспективите. Знаете, че този Овен се води началото на зодиака, т.е. в известен смисъл сега започва годината и ще завърши след една година. Т.е. всичко започва от Овен и завършва в Риби, така че сега е първият от 12-те нови дяла. Нали? И можете да го използвате. Пак казвам, света започва от ума и ако обновите менталния си свят, логиката си и разбира се, говоренето си за света, този свят наистина ще се промени, обнови с вашето пълноценно участие в него.